Здравейте хора, аз съм Мистер Кейм и днес ще ви покажа едно нещо, което направих. Не нарочно, без да искам. А, да, днес ще бъде още едно Clash Royale видео. Което, да, всъщност моя канал е, честно казвам, само това да сега. Clash Royale и малко Geometry Dash. Някои други простоти. Точно така, купих си с офертите. Magical Super Magical Super Magical Chest Gem Pack и Magical Gem Pack. И разбира се, спечелих левел 2 Princess Golden. Да, историята е такава, че с един приятел, не знам дали той иска да го споменавам, затова няма, имам една обща дебитна карта, която аз се зареждам пари и той зарежда пари, всички, често казвам, зареждаме пари, я пълним като... след което аз исках да си взема Magical Gem пака, защото ми струваше доста добре, защото аз чакам Legendary Chest, който не знам кога ще се появи скоро време. Но понеже видях, че всъщност 500 джема струват 9 лева, а пък да, мързи ме да смятам. Нормални, нали, струват 9 лева, 500 само джема. 500 джема дори не струва за един Magical Chest. На тази оферта имаш 500 джема и Magical Chest, т.е. шанс за легендарна, която аз разбира се не получих от Magical Chest. Така, въведох там, нали, всички неща, номер, такива простоти, неща, така простоти. И на следващия ден исках да го избазикам моя приятел и да си викам, дай сега, знаеш какво ще направя? Ще взема, ще си купа един Super Magical Chest. Той разбира се беше като, не си го купувай. Ще ми изхарчиш парите. Не беше така, какво подявате. Охо, нещо ме заболя кръка. Мамка му, май се... Фак. И ме е страх да паузирам, защото тъпото приложение ми прецаква випчето. Така. Всъщност, и така, нали, купих си Magical Gem пака, след което си купих Super Magical Gem пака по грешка. Оказва се, че имало пари в нашата карта. Аз не го взех това. И очевидно, когато си въведел всички неща в твоя телефон, всички данни за картата, автоматично ще го купува. Аз си помислих, че ще ме пита дали искам да го купа. Не. То не ме пита. Така, няма значение. Исках това да ви кажа едното. Другото е, искам да ви покажа един реплей, който е супер ретарднат. На един мой приятел. Само да видя къде е. Страх ме да паузирам, защото... не, това е много зле. Саш, окей. Старт. Ето го. Така. Сега тук всичко е окей. Тук успява да му вземе кулата много. Дясната кула, не мога, аз съм нещастен тапанар. Така, тук всичко е окей, всичко е наред, всичко е както трябва да си е в един нормален батъл. Всичко не е ретардното, освен това, което той току-що направи и още едно нещо, което току-що направи, всичко е наред. Глупости тук ги арова, много лесно, да, супер, много дупер, мупер, фупер, трупер. И сега тук вече се почва. Избере дали Skeleton Army или Elite Barbsове да избере за да такова Bomb Tower. Разбира се, нищо не се получава и му взима и Elite Barbsовете и разбира се и Skeleton Army. За жалост, вау. И сега слага един минен хорд, който беше напълно излишен. Просто нямам думи.
Сега. И тук почвам ретард. И сега тук може да си сложи той гоблин врел, за да му вземе тъпата кола. Но понеже е тъп и нищо не прави. И Арова не изчаква за Лава Хаунд да умре, а го арова, когато е на половин живот. И това не е ли ретардост? Да. Можеше този гоблин варел да го пусне много преди той. Много време. Преди много време да го пусне. Но той не го пусна, защото е зле. Няма значение. Да. Сами мога да сети какво ще се случи. Да. И този гоблин варел, който той сега пуска, който той сега ще пусне, беше супер тъп, защото той можеше да го пусне не в краище, нали, за да може на едно място да ги спалне и трите гоблина, за да може Бомб Тауър да ги убие. Той го спална така, а да го спалне по средата можеше да го направи това, за да може единия гоблин само да го отнесе от Бомб Тауър, другия от кулата, а третия да си набие с 200 демидж. Да. Просто вау. Браво. Направо невероятно. И заради него бях на второ място в турнамент, който нищо не спечелих. Не. Добре. Game over. Сега, може би щях да ви покажа разни неща, но мисля, че клипчето ще стане много дълго. Честно казано, това исках да ви покажа. Най-вероятно сега ще направя едно клипче за Geometry Dash, защото имам пълната версия. Ей! World да беше много хубава, но пълната е по-найс, защото може да си правиш неща. Имаш разни неща, които не знам дори за какво не служат. Така имам един турнамент, който чалендж в момента играя, който е много хубав, много найс. Да. И всъщност не съм стигал толкова далеч. Имам предвид, стигал съм до 6, нали, точно до половината. Винаги съм стигал, най-високото ми е 6. Но имам предвид, че никога не съм стигал до 4 без нито една загуба. И всъщност това се дължи на този дек, не на този. Не този дек, който е доста хубав, честно казано. Да, той е по-скоро като играй, възможно най-много, защото трябва да го трикраунеш. Отколкото този, който всъщност казва, ще мога с всичко, ще се контролирам с абсолютно всичко, което имам в момента. Да. Точно това казва. Аз знам декски език. И така, добре хора, мисля, че това е за днеска. Точно добре се стана горе-долу. Може да изиграем една битка, не съм сигурен. С новия дек да ви покажа. Добре, айде. Така. Репликер. Да, репликер. Керот Парти е много хубав клан, предполагам. Не знам, не съм бил там. Да, чудесно. Той е про. Що ми използва фурна? Значи е про. Не знам защо. Окей, това не е добре. Ще трябва да си изпълням фара спиритите. Дем! Успя да ми го нахити. Нищо. Съкадик. Само това мога да ти кажа. Съжалявам за прекрасния ми... Разбира се. Не, какво правя? Упс. Какво направих просто? Добре, сега не знам какво точно да направя, тъй че ще изпълням Fireball. Не съм много сигурен, защото не съм играл срещу Executioner before, щях да кажа преди. Това нещо пи пасивен демидж! Jesus! Омага! Мисля, това ще е първата загуба! Вау, защо говоря така? Това е доста силничко, знаеш ли?
Мисля, ще си спомням Уизърда след като... Окей, така... Нямам се го засече... Ага! Съка дък! О, well played, well played. Добре, очевидно това ще ми е първата загуба, която... Не, чакай, може все още има шанс. Трябва да си пусна просто лава хаунт. Най-вероятно така ще е окей. Не, не. Това бие масивен демидж като... Джизъс! Това чудо бие демидж като Господ, бе! Пати! Такова чудо не съм виждал. Нищо чудно, че е пикарта. Това мисля, че доста ще ми даде доста неприятности в бъдеще. И изобщо и сега. Не, сега не ми би трябвало. Съка... Вау. Еми в този момент аз просто съм много фактъпнат. Да, окей. Good game. Лола. Това нещо е силно, човек. Колко демидж биеш, бе? Майната ти. Кой е левната колана? Окей, не го знам тус. Джизъс! 256. 266. 56. Да, точно така. 256 демидж! Джизъс! Ога! Това нещо бие като... Чай, кое друго има 256 демидж? Това има само 200 демидж! Това от... Добре, това е... Окей. Това е супер силно! Омага, човек! Искам един такъв! Това е направо... Това е машина! Нищо, че... Екзекутор! Омага, човек, това нещо е... Не мислих, че толкова... Добре, мисля, че Supercell трябва мъничко са се оляли отново. Това според мен е като случая с Elite Barbariaните. Макар, че това според мен Executioner... Не са се оляли с Executioner. Може би с... 5-8 темичета му смъкнеш мъничко. Може би, най-вероятно, не знам. Но... Добре, мисля, че това ще е за днешното клипче, защото почва мисли да ми се прецаква програмата. И така, окей, добре, хора. Надявам се, заваляхте да ме слушате как плацкам за това, че няма екзекютор, защото не съм на Jungle Arena и как... Ох, мага. Не знах, че това е толкова силно. Добре, в екстаз съм в момента. Но това беше за всичко от мен за тази вечер и останете с мен и утре, така е. Това беше всичко от мен за днес. Ще се видиме най-вероятно на следващото клипче. Чао!